Аз съм вашия дом. Не съм тъжна, защото моите реки, въздух и гори страдат. Кой ще забележи какво е това тук? Земята е толкова голяма. Нуждаем се от дървета да срежи кръцила. Гората ще почака. Когато се случи през Защо ме наранявате, деца мои? Моите реки са замърсени и моят въздух е опит в пуше, а моите гори се изсичат. Ако продължавате така, как ще живеете? Аз съм дом на хиляди същества. Всеки мой лист прочиства от въздуха, който дишате. Но дърветата падат по-бързо, отколкото поражат. Кой ще пази живота, ако мен ме няма? Аз съм кръвта на земята. Без мен няма живот. Но водите ми са мръсни, рибите ми изчезват. Чиста бях, сега съм наранена. Аз ви нося свежи си дишане, но вашият пушек ме задушава. Ние го направихме. Време да си самоголство, забрати му. Но още не е късно. Ще рециклираме. Ще засаждаме дървета, вместо да ги отсичаме. Ще опазим въздуха чист. Благодаря ви, че ме чувате. Ако продължавате така, земята ще е чиста и красива за вас и вашите деца. Да пазим земята!